Докато корабът прекосява Атлантика, на летище София се събира следващата група от полярни изследователи, логистици, строители, лекар и журналисти. От летище София те поемат към аржентинската столица Буенос Айрес, а след това до едно от най-големите пристанища в Аржентина – Мар дел Плата. Там групата ще се качи на кораба, за да продължи плаването към остров Ливингстън. От летище София можем да стигнем буквално до края на света, чрез системата от връзки. От тук започват всички пътувания и можем да стигнем дори до Антарктида, както и самия ти разбираш. А в момента летище София обслужва приблизително 80 дестинации директни, както с нискобюджетни, така и с традиционни авиокомпании. И тук оперират над 23 авиокомпании. От София можем да стигнем до всяка точка на света, буквално по най-общо казано три начина. Първият са директните полети до 80 дестинации, които директно се обслужват от София. Вторите са, София е свързана с всички големи хъбове в Европа и в Близкия изток, откъдето има наистина стотици възможности. И третите възможности са така наречените дълги лонг-хол полети, които се обслужват в момента чартерно, но надяваме се скоро и с редовни линии към Северна Америка, Далечния изток, по екзотични дестинации и чартерните програми, които също ни позволяват да видим света. Летището е много повече от писта и терминали, защото всъщност полетната мрежа, свързаността на София с останата част от света е много важната програма, върху която работим на летището. В момента водим преговори за почти 100 нови дестинации с световни авиокомпании и сме оптимисти, че на летище София има много още потенциал, който да се развива. Това, което пътниците вече забелязват и ние имаме социологическо проучване, което го потвърждава, е, че промените на летището стават видими. Пътниците започват да усещат промяна в процесите, някои инфраструктурни промени, като най-силните страни на летището според пътниците, които се анкетират по световна методология, е качеството на услугата, бързината на процедирането и близостта на гейтовете до основната зона. Така че имаме подобрения, планирали сме сериозни инвестиции, подобрения в инфраструктурата и радикална промяна, включително строителство на напълно нов терминал до 2030. Така че сме убедени в доброто бъдеще на летището и в все по-доброто преживяване на пътниците тук. Всички нямат търпение да тръгнат към далечния юг. Багажите са стегнати. Бидоните са пълни с апаратура, техника, провизии, дрехи. И винаги привличат погледите на останалите пътници, които се чудят да не би случайно някой да е помъкнал киселото си зеле към края на света. На летище София голямата група антарктици изпраща ръководителят на 31-та българска антарктическа експедиция професор Христо Пимпирев. Много емоционално е, защото така да се каже, ние сме вече на най-развита антарктическа програма, след като имаме собствен кораб. Ето вече 30 експедиции, използваме на стоп корабите на други държави, най-вече на Испания, докато сега на нашия кораб караме огромен багаж за испанците, техни хора. Така че експедицията е по-различна, разбира се, има доста и проблеми. Все пак, колкото повече неща имаш, за колкото повече неща отговаряш, толкова е по-сложно цялата организация. Така че непрекъснато всеки ден става нещо, но досега всичко върви чудесно. Половината от експедицията мина, тъй като базата беше отворена в началото на декември, работи се по научни проекти, а корабът вече мина екватора, вече почти до бразилското пристанище Виктория, където ще направи поворот и ще тръгне към Мар дел Плата,
където ще се качат учените, журналистите, логистиците за българската база на остров Ливингстън. С кораба е сбъдната мечта, да. Защото сега сме независими, може да помагаме на другите и все пак сме една стабилна, полярна антарктическа държава, която има и логистиката да има силно присъствие на този континент, както научно, така и логистично, и да стои стабилно в международните структури, които управляват една десета част от нашата планета, която е Антарктида. Антарктическите държави, почти всички имат собствени кораби, даже Украина купи един кораб, въпреки че е във война. Тя има база, тя е консултативен член, но миналата година купи един британски кораб, разбира се, много по-голям от нашия и доста по-скъп. Така че всяка една страна, която има претенции да определя съдбата на Антарктида, трябва да бъде на ниво. Трябва да има и собствена логистика. Не можем ние да просим помощта на другите държави. Надяваме се кораба да стигне, да се върне, все пак стъпка по стъпка. Сега, което стискам палци, е да кораба да стигне до Антарктида, да си свършиме работата по експедицията, да се върне и до година пак да тръгне на юг. Предстои полет до Рим, а оттам през океански 14-часов полет до аржентинската столица Буенос Айрес. За града на чистия въздух ще отделя специално внимание съвсем скоро и ще ви разкажа за забележителностите му подробно в няколко епизода. А сега се качваме на автобуса, защото ни предстоят 6-7 часа път до най-големия морски курорт Мар дел Плата. Идеята е да изпреварим кораба и да го посрещнем при влизане в пристанището. Докато чакаме, се отправяме на обиколка на града, за да го разгледаме. Градът е разположен на брега на Атлантическия океан и е прочут морски курорт и риболовен център. Жителите му са близо 700 000, а до година ще навърши 150 години от основаването му. Най-големият морски курорт в страната е петият по големина град в Аржентина. Като част от аржентинското крайбрежие за отдих, туризмът е основната икономическа дейност на Мар дел Плата с 7 милиона туристи годишно. В града е пълно с хотели, ресторанти, барове, казина, театри и атракции. Мар дел Плата също е важен спортен център с многофункционален стадион в олимпийски стил. Първо използван за Световната купа през 1978 година и по-късно модернизиран за панамериканските игри през 1995. Пет голф игрища и много други съоръжения. На Световното първенство по класическа борба през 1969 година, което се провежда в Мар дел Плата, българският борец Петър Крумов става световен шампион. В града е роден световно известният музикант Астор Пиацола. Пиацола е известен като големия обновител на аржентинското танго. Започва да свири на бандонеон от 8 годишен. Превръща се в един от най-вдъхновените изпълнители на този инструмент. През 1939 става част от състава на оркестъра на Анибал Троило, сред най-славните танго оркестри за всички времена. С творбата си Буенос Айрес от 1953 революционно съчетава бандонеона с симфоничен оркестър. Неговата собствена формация, октет Буенос Айрес, през 1955 слага началото на новата ера в тангото. Развитието на града като сезонен летен курорт в началото на 20 век кара туристите от висшата класа от Буенос Айрес да изградят вдъхновена от Европа архитектура, базирана главно на живописните, а по-късно и на стиловете арт-деко. Това дава на Мар дел Плата прякора на аржентинския Биариц.
Увеличаващият се поток от туристи през 60-те години налага изграждането на големи жилищни сгради и небостъргачи като преобладаващ архитектурен стил в центъра. Осемте километра плажове в града привличат огромни тълпи през лятото и голям брой хора през останалата част от годината. Туристическият сезон е от ноември до средата на април. Мара дел Плата е известен със своето луксозно казино, едно от най-големите в света. Тържественото посрещане на кораба в Аржентина ще ви покажа утре, отново от 12:45, само по Евронюс България.